Успехът е излишен. Викте, какво прави мамо момичето? Широко в своята обител. Радваше се на хубав изглед и ухолство. За толкова много даваше малко от себе си. До един ден се появи Тони с вкусна масло, а той не беше скъпар. Раздаваше се, топеше се и всички му се радваха. Тони с вкусна масло. Сега хванахме маслото на тясно. Подготвен си за всичко. Здравей! Някои неща не търпят от време. Затова е важно да имаш някого на среща. Някой от твоето време. Някой, който те разбира. О, да! Хайде, какво чакаш? Ние ти предлагаме потребителски кредити, които идват на време. Ето Кредит Експрес. А лихвата... Това е 4,99 ли беше? Да, наистина е 4,99. Жестоко. Време е за нещо по-добро. Société Générale Express Bank. Събуди се с богатия вкус и наситен аромат на Нескафе Класик. Събуди се 5 минути по-рано. Сега Нескафе Класик е с 20% повече. За още споделени моменти. Всичко започва. Я да видим кой е така. Джак? Днес ще тестваме Джак? силата на Loctite Power Gel. Здравей! Здравей! Ей, на мама пиши туто! На мама пиши туто! Ко-ко! Loctite Power Gel. Loctite никога няма да те подведе. А сега... Здрасти! На пропорционална цена от 1,50. Малко мисля. Когато високата температура и настинка са около вас, всеки може да се разболее. Но има Норофен, който е ефикасно лекарство срещу симптомите на настинка и грип. Норофен за деца Форте за малките и Норофен Стоп Код за възрастните. И така всички са отново във форма. Вики на 9 месеца. Опитай и виж разликата. Лекарствени продукти без лекарско предписание. Норофен Стоп Код за възрастни деца над 12 години. Норофен за деца Форте над 3 месеца. Съдържат ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. No one on this committee believes it is possible to put real cheese in a snack. But you couldn't be a liar! Mr. President, you ever eat a potato? No, I will never eat a potato. Only the president will deny his mistakes. All the blame to Mr. Harlow with his other hand. Гореща оферта от Технополис. Здравейте! Представям ви новата комбинирана пера с сушилния канди. С уникалната възможност да изпира и изсушава едновременно 7 кг дрехи с едно зареждане, без нужда от простиране, с енергиен клас, а при комбиниран цикъл и безшумен инверторен мотор за тиха и икономична работа. Сега с гаранция 5 години на супер цена 899 лева и на изплащане без скъпяване. Технополис. Браво на момичето! Браво! Браво, Вики! Браво, мамо! Браво на Дунта! Тя праснува бе, мамо! Браво на детето! Мити! Вие вашето семейство с вкусна домашна паница. За насочени кори. Как прави Вики, мамо? Викте! Викте! Вики, я кажу се мама. Браво. Мама. Мама. Но можем да помогнем, за да провериш. Мама. Сега всичко е постижимо. С горещата оферта за потребителски кредит от Райфайзенбанк. Райфайзенбанк. Лична банка. Здравей. Вики. Здравей.
Ще ти помогнем. Здравей! Здравей! Здрасти! Малко след като изхвърлиш роботчета, камиончета, количета, куклички, ще чуем първата ти песен. Ще ти купи първата китара. Всичко ще ти омръзва първо. Всичко. Целият хол ще бъде в отпечатъци. Регулен ще през месец. Баща ти ще смени колата с по-голяма, а аз никога няма да откривам дрехи, които да ти стават. В началото сигурно дали ще казвам... Мама! Но преди това ще трябва просто да те има. Кой е тук на огледалото? Кой е на огледалото? Вики? Разберете повече и се включете на мамата. Кое е мишле? България търси талант. 6 март, 20 часа. Изживей